това, че гушкам хората, че казвам обичам те, това е една потребност, защото аз знам колко ми е липсвало. Въпреки, че има много мило, много нежно поведение, смятам, че тя умишлено се налага също някои бариери и умишлено има подобно поведение, за да може да се хареса на всички, да е детенцето, което ние всички обичаме. Много е ранима от някои неща. Дори я видяхме да плаче често. За мен ти от самото начало преживяваш много моменти. И аз в началото исках така да ги приемам с смешка и да ти кажа, Били, моля те, стегни се, защото на мене са ми много смешни. Но аз не знаех вътрешно, че ти си толкова чувствителна. Били, спокойно бе, човек. Спокойно. Ма защо плачеш сега? Втория съквартирант е човек, който ми влезе много дълбоко в сърцето, заради това, че също твърде малък се бори сам с живота. В България, ако 99% от българите са като него, със сигурност ще се оженя за българин. Това е Мариан. Ти си толкова заблудена. Майка ти излезе навънка, ще казвам някои неща. Защото в невинността си, в това не виждаш много неща. Тя е доста ранима за всяко нещо, което и си казва. Кажи ми за тези реплики, никога не съм си позволяла да кажа нищо лошо. Не попитай Мариан, твоя приятел, който те прегръща по цял ден. Чакай да тръгнеш, ще кажа още неща. Грозна. Не да си излизаш по-далече от миглите си. Една добра душа, която лесно може да се манипулира, т.е. тя се влияе в чуждото мнение. Виждам, но защо позволяваш? Не може да позволяваш вече. Никой не спори кой да номинира. Тя се намира. Той това. Това не спори. Нека си спори. Ама тя и казва директно. Що някой не дойде да спори с тебе, че си дигнала моята снимка? Защото на мен е мога да го спорва това нещо. Слушай, малко няма да се подаваш на записа на другите хора, виж? Всъщност ти винаги си намирала в него съпот. Но разбира се, това са пълни глупости. Предателка към себе си, към всичко, ако се отрека, в последния момент да се отречеш от това, в което вярваш. За мен ти си ти и ако ще целият свят да ми се разсърди, за миг не съм съжалила. Напротив. Много съм объркана, разбираш. И да ми да се изгръмна. Аз ще кажа, ти не трябва да се чувстваш виновна, че пил някакъв човек ти хареса по даден начин.